Здравейте, хора! Всъщност днес попаднах на платено предизборно видео на кандидата за кмет за община Павликени Манолов. И в него той каза, че заслугата за фонтана на центъра за площад Свобода е негова. Или аз грешно съм разбрал. Защото тази заслуга изобщо не е негова. Нито проектът е правен по време на неговите мандати, нито е спечелен тогава, нито е одобрено тогава финансирането. Може би той е срязал лентичката. И как точно е негова? Той върза тръбите на шетраваните, пуска водата, сменя помпите, лепи плочки, носи цимент. Не. Заслугата не е негова, а на кмет преди него. И като говори за някакви площадки, детски и други подобни спортни съоръжения на открито, трябва на всички да е ясно, че всички те са направени с европейски средства по европейски проекти. И каква точно е неговата заслуга, ми е много интересно да разбера. Може би той е писал проектите, а не тези компетентни икономисти, които работят в община Павликени, т.е. служителите там. Може би той носи от цемента, заварява тръбите или е монтирал съоръженията, направени са от него или от неговата фирма? Не. Реално не е никаква негова заслуга това нещо. Това е неговата заслуга, че е било през неговия мандат. Да, ако беше магаре в този мандат сложено там, ще да бъде през неговия мандат. Защото в това календарно време се отпускат тези евросредства. И който направи проект, който пак подчертаваме направен от служителите в община Павликени, а не от бившия кмет на община Павликени Манолов, той ще вземе тези средства, защото проектът ще бъде одобрен. Аз лично съм проверявал и одобрявал към едно от министерствата проекти. И между другото тогава имаше и няколко проекта на Павликени, включително и на община Павликени един. Разбира се, аз тях не ги проверявах, тъй като съм от Павликени и ги оставих колеги да ги проверят. Но после хвърлих едно око да ги видя. Мисълта ми беше, че проектът тогава, който по мое време се проверяваше, няма да уточнявам към кое министерство, беше перфектно написан. Перфектно написан. Да не би да го е писал той. Манолов. Не той. И другите не ги е писал той. Предписването на някакви заслуги първо трябва да се обясни точно какви са му заслугите. Може би, че е назначил служителите или че им дава заплати, ама той не им ги дава пак от неговия джоб, нито пак от неговата фирма. Това са общински пари. Все едно да благодаря на банкомата, че ми дава пари, защото че аз съм внесъл парите в банката и си ги тегля, когато си искам от банкомата. И да благодаря за тая работа на банкомата. Доста странно. Така че приписването на най-различни заслуги от някакъв бивш кмет, че ги направил, първо трябва да обясни как точно ги направил. Защото аз мога да съм ги направил всички тези неща аз. Или някой друг да каже. И със същия успех. По неговото време било, че той по моето е било. И аз съм бил жив тогава и съм бил в този град. Защото не съм ги направил аз или някой друг, който от там 20 000 човека са били в този град и в тази община. Защото не са ги направили те. И аз мисля, че пък са те. Що пък не? Откъде на къде? Той бивш кмет е направил всички тези работи. Има заслуги за тях. Откъде има заслуги? Той издирва проектите, той ги отпуска, той ги пише. Какво? Вие как мислите?